Здравейте! В това видео ще ви покажа как напълно безплатно да си направите аудиокнига на български, като използваме програми като Балаболка и Neural Speech Lab. Те са лесни за употреба и работят директно на компютъра, без да ви трябва интернет. Стъпка 1. Избор на текст. Първо подготвяме текста на книгата. Балаболка поддържа формати като текст, документ, PDF и EPUB, което е много удобно. Просто отваряме файла с програмата. Стъпка 2. Избор на глас. Следващата стъпка е да изберем български глас. В Балаболка можете да използвате инсталирани SAPI гласове, а в Neural Speech Lab – модерни AI гласове, които звучат по-естествено. Стъпка 3. Настройки на скорост и тон. Важно е да настроим скоростта и тона, така че четенето да звучи удобно за слушане. Аз обикновено избирам нормално темпо, което е близко до човешка реч. Стъпка 4. Генериране на аудио. След това избираме опцията «Запази като MP3» или WAV. Програмата автоматично ще превърне целия текст в аудиофайл. Това вече е нашата аудиокнига. Стъпка 5. Организация на файловете. Ако книгата е по-дълга, е добре да я разделим на глави и да създадем отделни MP3 файлове. После можем да ги съберем в папка, за да е удобно за слушане. Допълнителни трикове. И в Neural Speech Lab може да изберете и по-естествени AI гласове, ако искате по-качествено звучене. В Балаболка можете да добавяте автоматични паузи и ударения за по-добро възприемане. Може да комбинирате двете програми – Балаболка за обработка на текст, Neural Speech Lab за по-добър звук. И така, с помощта на Балаболка и Neural Speech Lab можете бързо и лесно да си направите аудиокнига на български. Ето как звучи откъса, който направихме в клипа. Стивън Кинг. Извисяване. Гравитацията е котва, която ни дърпа към гроба. Да се отърсиш от нея означава да си свободен. Днес повече от всякога светът е разделен и преградата между ние и те е все по-трудно преодолима. Ако искате още полезни AI трикове, абонирайте се за Prompt Zone 77 до следващото видео.